Мамо, ела тук да говорим за твоята дъщеря, тя е биладжийка. Ела, мамо, ела. С Стоян Колев. Ела тук. Ела. Здрасти, мамо, как си? Добре съм, ти как Абе, съм? мамо, на колко години е дъщерята, за да не ме излъжи да знаем какви глупости да й говорим? На колкото изглежда. Колко изглежда, на колко? Защото На вече... колко ти изглежда? Тя да знам, направо не знам вече аз. Малко лъжи. Би ли била така любезна да кажеш точно на колко е? Ох. Не съм от любезните обаче. Мама е ураган, беладжийка. Кажи на колко си де. Кажи ти, нали знаеш? Ти си ма раждала, ти знаеш на колко съм. На 14. Другия път. Аре, 16, всичките тук. защо мама остави това 16 годишно девойче да седи в тики-токи при тези злодеи? Тук има цигани, помияри, сводници и изверги. Пълно е с идиоти. Мамо, защо ме остави в ТикТок? Мама, защо остави това момиче Защо го остави на вълците? Да може да търсиш причина да се дразня с хората и да се карам. Искаш да си скандалжийка? Ела да се караме двамата тогава. А мама, на колко години е мама? На колко години си, мамо? На 35. Мама е на 35. Идеално. Milk me right now. Иски да ти го кажа. Не чуй. Ела, матко, ела сега седни тук. Мамата роди на 19. Млада майка. Хубава майка, хубава е, да. Не? Значи, не знам дали това е мама, май някоя приятелка с филтър на муцунката. Ой! Това ли ми е готово? Мама, в кой град се подвизава в момента? Аз съм Солун. В Гърция, ама ние живеем в Бургас. Да, ние сме в Бургас. Ти кога ще дойдеш тук в Гърция да се караме и да правим цирк? Мама, погледни на цепената ми пета с гривната. В момента татко Стоян, т.е. те падат, е с гривна и е арестант. Той е престъпник, колегата. Аз искам да дойдеш тук и да правим изпълнения. Как да дойда, като съм с гривна, искаш да съм червена Това ще бюлетина? хареса, мамо. Добре, до кога? Аз ще изчакам. Тидис и хлебедик Deutschland. Ох, ох. Мамка му изморена ми, моята била останала отвънка и си болна. Щом си избориш, ще помогна. Помогни, има право нещата. Помогни на търтия, помогни. Вярно ли е, че искаш да ти бъда степфадър? Да, мечтая го това. Баща мечта. Буквално. Да. Мамо, ти ще вземеш ли Стоян за мъж да ми е баща? Взимам го. Мама каза, че те взима. Как тя да ме вземе фрашкане с кеш, оръжия и кот със сеч? Си бил майка. Ама ще го върна. Вика, че ще върне. Къде ще му връща? Иска да ме фалира ли, какво ще е? Да. Вика, да. Няма как да стане. Изпробвано е, няма да стане. Ще стане. Моите пари и техните борчови нямат свършване. Там на боя билата, ти нищо не намери. Разследвай. А там е. Да дойде да правим схеми тук. Това тук може. И схеми ще правиш аз... Аз съм схемата. Тук е кеша. Ако се смееш и стоиш билата в плота. От толкова много схеми да излезе салбата, че ще вържат Гърция, за чуем какво да правим. Ще станеш. Мисля. Ще оставиш на произвола 16 годишното. Каква майка си тима? Безотговорна. Ела тако. И виката пак. Ела. Мама. Маца съся, да бъде красива тук, за тебе. Искаме гримирана, опряна и червисана, да не си ми дошла разчорена като това онова.
Мамка му. О. О. Мерси за ръста. Ох, изморено ми е в момента. Thank you for the roses. Боян, ще дадеш тази стойка, която ще се включи да извърши нищо да приема в тока. Коя е стойка? Е там отвън, където изгаса лампата и това. Тук вика тя покажа да видим майка ти. Иска да те гледат. Ти си. Show me your mother. Show me her. Ела, мамо! Ето е майката. Отново. Охо, майката ти бива мамка му, такава майка. Ще ти разбира фантазиите и това му. Раче, благодаря. Само, че хакера нещо не е добре в главата. Дори си букса без плагин. Хакера е лашнат от всяка На колко е майка ти? На 35, тя е млада. Чакай, иска да предлагаш майка си напред и назад. Момиче, осъзнай се какво правиш. Не може да я предлагаш на 500 места едновременно. Защо да му предлага да само някакви деца, бе? Някакви деца. Деца си. Ела тук, ама. Този изпънат брат. Тази опашка. Ела. Не това е. Да включа в контакта, това се видя, че не става. О, мамка му извън. Какво правиш ви в Гърция? Deutschland? Mein Städte. Двете сме, мам, тук е това, има заведения тук. Тук те... Да. Не е мляко. Казал заека в гората. Така, да, пътни го, да. Мама е идеална за нов разплод. Идеално ли е? Веднага идвам да я заболя. Не, благодаря. Не щеш повече. Не. Няма да раждаш малки мирбезонци, ще ти презрее яйцеклетка, то създай се какво прикажеш. Изобщо не искам нищо да презрявам. Не искаш да чуеш. Не. Ще презрее прасковата. Да. О. Няма кома. О. Ама е, Бояне, знаеш, че телефонът му е дистанционно SmartThings? точно ми е. Пробвам собствено. Дистанцията обаче от другата стая да видиш какво с изкуствен интелект и Artificial Intelligence. За другата стая е малко да. О. На кой вика трагедия тия бокуси? Дъното. Кое е дъното е? Аз съм били трагедия. Тук има някакъв поп, дето... Слушай, има някакъв поп, който той е много голям ангел и бесен. Той седи в TikTok цял ден си бъркал зад. И той се изказва кое е дъното, кое е върха и това. Хиляда и 200 човека. Толкова е весело. Дай, май, кажи на мама да ми пише в Инстаграм. Това е стря. Все, не те Тя те чува в момента. на телевизора, брат, едно такова малко. Аз се чакам в Гърция да дойде. Ето по домашен бе. Той ще му мине. Да, ето го, това е да. Мама, има ли Инстаграм, мама? Има Инстаграм. Ме, ти го казвай, сега ще нападна 125. Няма. Аз ще го напиша, но ще там на тебе.